съм инженер Павел Кочанев. Изобретих един нов уред. Той е малко стар, обаче малко подобрение му вкарах. Така. Значи, както казах и преди, този уред напълно замества българския мъж. Ето, демонстрирам ви уреда как работи. Значи, функционалността е също като на стария. Слага се на земята, сяда се върху него и се пуска в мрежата. При закупуване на уреда съм включил специална екстра. Ето, поставяме екстрата. Значи за двойно по-голямо удоволствие. Може да се регулират оборотите според зависимост от клиента. Продаваме ги и с батерии, и само и с преглед.